комплекса се ремонтират коридорите и съблекалните на спортистите. Старите и изпочупени плочки ще бъдат подменени с нови. Базата ще има и ново LED осветление. Стигнахме вече до дългите коридори, които се започват художествената гимнастика и залата по борба надолу към многофункционалната зала. До тук всичко е направено. Приключва вече ремонта с плочките, които трябваше да бъдат сменени. Откакто е направена базата, тези плочки не са подновявани и в момента ги подновяваме. Община Кюстендил планира и изграждането на зала за сквош. В момента се разработва проект, който предстои да бъде внесен за финансиране в Министерството на младежта и спорта. Предвижда се в близост до залата да бъде изградена и нова многофункционална спортна площадка. Проектът ще бъде да се премахне бараката горе в горния край от към източния край на стадиона Осогово и на местото на него да бъде изградена и зала за сквош, съблекални мъже-жени с бани и зала за спортиста в десния край. Няма да бъдат в много голямо обем, но ще бъдат достатъчни, за да могат спортистите, които ще се ползват горе тенис кортовете. Идеята е полигона, който се намира в горния край за хвърляния, който в момента е занамарен, за съжаление. Нямаме тази възможност да бъде обновен и той, но пролетта, живот и здраве, първата работа, която ще бъде, е да се започне ремонт на този полигон и на негово място да бъде направена една хубава многофункционална площадка за подготовка на спортистите и всичко това ще бъде навързано, за да може да се ползва баните и съблекалните, тенис кортовете и многофункционалната спортна площадка. Относно подновяването на лекоатлетическата писта, Васил Гиков обясни, че за поредна година проектът е актуализиран. Всички документи са входирани в Спортното министерство и се чака финансиране. Проектът за външната писта е на стойност от 1 милион и 600 хиляди лева, а за подмяната на закритата писта сумата възлиза на около 170 хиляди лева.